Мяо, приятели! Днес ще ви разкажа как станах поклонник. Сутринта мама и тате решиха, че имам нужда от духовно израстване. И така качиха ме в колата и потеглихме към Гигинския манастир Свети Козма и Делян. Още щом пристигнахме, усетих нещо различно. Тишината там не е обикновена, тя е от онези, които ти галят мустаците. Посрещна ни отец Андрей, много добър и благ човек. Той ни почерпи с липов чай и боб. Мама и тата бяха много впечатлени от това. След това се разходихме в манастира. Имаше слънце, планина и едно усещане, че времето е спряло. За миг си помислих дали да остана там като пазител на спокойствието, но след това се сетих, че вкъщи ме чака купичка с храна. Като говорим за храна, тези рибки изглеждаха доста вкусни. Накрая тата ме гушна и си тръгнахме. И така вече официално съм духовен котарак. Това беше моят мини-влог. До скоро!